Да обичаш човек, който е емоционално незрял, ще ти струва всичко. В началото ще стараеш отчаяно да спасиш връзката, ще смекчаваш думите си, ще им даваш време, ще признаваш чувствата им, дори когато те не те уважават, защото вярваш, че просто ако бъдеш достатъчно добър към тях, те най-накрая ще ти чуят. Но тяхната защитна нагласа и липсата на поемане на отговорност постепенно ще започнат да те изтощават. Ще започнеш да се съмняваш в себе си, ще ходиш на пръсти около тях, а споделянето на истината ще започне да изглежда опасно. Затова вместо да рискуваш последствията, ще мълчиш, за да запазиш техния мир. В този процес ще загубиш своя собствен. Емоционално незрелите хора могат да бъдат добри хора. Тъжната истина е, че ако не са готови да работят върху себе си и върху връзката, нищо от това, което правиш, няма да има значение. Вместо любов ще живееш в режим на оцеляване, а любовта никога не бива да изглежда като постоянна борба за това да бъдеш видян и уважаван.